Отбелязаха 60 години от основаването на Общонародния комитет за развитие на Велико Търново. Събитието се проведе под патронажа на доцент Наталия Киселова, бивш председател на Народното събрание. Прави впечатление в Търново. На първо място е духа, който през изминалите години сте успели да съхраните. И на 5 септември, когато имаше честване на звук и светлина, и на 22 септември се вижда, че града е жив, че града показва по един неповторим начин връзката между миналото и бъдещето. Предполагам, че това, което ще видим, ще ни впечатли и публично ще си позволя да отправя покана. Това, което сте събрали като информация, това, което е събрано през тези години по повод годишнината от началото на възстановяването, защото когато говорим за столица, то се възстановява нейния блясък. Трябва да го види цяла България, за това, че моля ви, положете усилия да дойде в Народното събрание, за да може по един на повече хора да научат за това, защото към днешна дата си мислим, че времето, летоброенето започва от нас, а то не е така. Да уважаваме тези преди нас, които са положили усилия, които с любов са създали тази красота, за да бъде Търново толкова красив днес. Още веднъж благодаря за поканата и пазете града си, запазвайте неговия дух, неговия артистизъм, защото в Търново винаги има какво да се види и тази красота трябва да бъде запазена. Благодаря ви. Очаква ни една вълнуваща вечер, посветена на Велико Търново. Затова преди всичко аз искам да благодаря на инициаторите, за да се проведе тази среща и да си припомним за всички хора, които участваха през тези години и в Общонародния комитет за развитие на Велико Търново, за грижата на българската държава за развитие на нашия град, за всички представители на ръководствата на окръг Велико Търново, на град Велико Търново през тези години, за всички творци, които положиха изключителни усилия, раздадоха своя талант, своите умения, умения да се организира, за да може да виждаме това, което е днес част от визитката, от емблемата на Велико Търново, което беше построено през тези славни години. Може би няма такъв пример в България, а и в времето, в което ние познаваме нашия град, когато наистина ръководството на държавата се обръща към нашия град с ангажимент, за да може наистина той да се превърне в град, който е свързан не само с историята на България, но да стане център за развитие на културата, за запазване на духовността, за привличане на туристи и да бъде град, който възпитава, който е символ на патриотизма и свързан по този начин с бъдещето и с младите хора. Тук има много млади хора тази вечер, но има и хора от поколения, които помним тези времена. Аз първо обаче искам да се обърна с огромно уважение към тези, които присъстват тази вечер и са участници във всичко това, което се свърши през тези години, защото в един продължителен период бяха избрани обектите, които да бъдат построени. Велико Търново се разви като град изключително много. При това бяха привлечени и големи имена в българската култура и духовност, които да могат да бъдат участници в това голямо общонародно дело. Заедно с тях се трудиха много хора, които създаваха организация. Помним строителните площадки. Ние като студенти бяхме в археологическите проучвания през 70-те години на хълма Царевец и заедно с това съпреживяхме и мисля, че много от хората тук в тази зала помнят онази огромна енергия, която имаше в нашия град, в желанието на хората да се направи и да се покаже наистина блясъка на Велико Търново, като както сега си казваме историческа и духовна столица на България.
Темата на днешната презентация е Общонародния комитет за развитие на Велико Търново, предизвикателство и пример за разбирателство. 60 години чухте от Михаил Михалев, 60 години от създаването на Общонародния комитет и 40 години от последното заседание, което се провежда на 15 ноември 1985 година. На 19 септември 2025 година се навършиха 60 години от момента, в който с обединените усилия на обществеността на града, на великотърновци, на държавния, политически, научен, академичен, културен, творчески и обществен елит на България, на целия български народ, на българите, живеещи извън пределите, идеята да се превръща в реалност, създава се Общонародния комитет за развитие на Велико Търново като исторически, туристически, културен и туристически град. Постига се едно съществено обществено разбирателство в годините 65-85, поставено на широка основа, довело до преобразяването на старата столица и съхраняването на старините ни и от 12-14 век, заплашени от разруха и изчезване. Тук се срещат и работят хора с различни специалности, строители, инженери, архитекти, скулптори, художници, проектанти, учени, писатели, археолози, музейни специалисти, видни личности на културата, интелектуалци. Всеки със знанията си, с уменията си, с опита си и творческата си фантазия. Месеци и години напрегнати вдъхновен труд. Съвременниците му го определят като един от най-мащабните и значими държавни проекти, превърнал се в илюстрация и доказателство за разбирателство и предизвикателство. Тази тема и заглавието, което чухте, е представена на плевенските исторически четения миналата година и днес излезе като публикация. Днес е вече публикувана.